курсантския дивизион. Уважаеми господин контрадмирал, господин флотилен адмирал, уважаеми дами и господа офицери, преподаватели, уважаеми колеги курсанти и студенти. Искам да благодаря за възможността да съм тук пред всички вас на това място и искам да споделя, че за мен есента винаги е носила едно специално чувство на ново начало. Когато днес за пореден път сложи курсантската униформа, ме застигнаха различни спомени и мисли. За своите 4 години като курсант във Висшето военноморско училище научих много за живота. Получих възможности и постигнах успехи. Но след всяка лична победа, след всяка стъпка нагоре, обръщах благодарствен поглед към знанието, дадено ми тук, във Висшето военноморско училище.